Няма, няма. Да не се разсърдиш. Измайтапих се, казах, на кривия уик порива му пречи. Аз също падах тук на его. Един прозрачен гаден. Валю, какво става, бе, братче, бе? Чай, то мина през... Няма. Стига, бе. Абе, как те ме виждаш, бе? Той ще му отрепе, бе. Той си върху оранжева каска, моята е такава тъмно-синя. Леле, ужас. Това си имаш ли го сега? Ами, чай да видя.